Здравейте, уважаеми зрители! Това е началото на първото издание на Песни за душата за месец април. Нашето намерение е да го посветим на деня на хумора, сатирата и забавата – 1 април. Това означава, че този брой на предаването ще изглежда малко по-различно. С филмирани анекдоти и весели градски песни. Ако имате желание да се забавлявате, бъдете сигурни, че сте попаднали на точното място, в точният момент и, както още се казва, на точните хора. И тъй като тази година в началото на април са Цветница, Страстната седмица и самият Великден, причините за празнично настроение стават съвсем уважителни. Всъщност, има ли смисъл да търсим и изброяваме поводите, които ни дават основание да се веселим? Мисля, че не. Така и така вече сме заедно, нека просто да се забавляваме в отреденият ни половин час. Забавлението, дами и господа, не търпи отлагане, започваме веднага. Уважаеми пътници, влака за Темпикон ще има закъснение 6 часа, 17 минути и 2 секунди. Кога замина? Преди малко. А,
добре. Значи не съм закъсняла много. За къде ще пътувате? За морето. Толкова пъти съм пътувала за морето и все нещо ме дърпа натам. Не знам какво. Локомотива. А дали машиниста знае пътя? А къде ще спре точно влака? Ей, там, на втори коловоз. Къде? На трета и четвърта релса. Но няма смисъл да чакате. Той влака всъщност няма да спре. Така ли? Промяна в разписанието? Не. Дадох на машиниста 100 лева назаем. Е, нищо. Аз ще почакам. Страх ме е да лети с самолети и предпочитам влака. То да се лети на влак е още по-страшно. От толкова време съм по гарите и още не мога да разбера защо тракат колелетата по релсите. Нали са кръгли? Така. Какво е колелото на влака? Кръг. Как се изчислява лицето на кръг? Радиус по радиус по 3,14. Тоест, радиуса на квадрат по 3,14. Ей, тоя квадрат, той трак. Не,
смазвам. Убаво! Началник, изтървах ли влака? Изтървало? Ти отдавна и последния влак си изтървала, ама... Чещо от той? То аз мога да пътувам и с самолет, и с яхта. Тя не е просто стрина Тияна. О, Миме, нали знаеш? То за всеки влак има пътници. Освен за товарния. Амчима, кога стана таква с кокетка? Намерих си един, давам и по 1000 гроша на месец. Къде го намери този? Ей, да можеш и моята внука да намери един такъв. Ако не може да се намери един, да се намери двама. Ще й дават по 500 гроша. Ако не може пък да се намери двама, да се намери четирима. Ще й дават по 250. Извинете, че ви прекъсвам. Айде като стигнете до 5 гроша и аз ще се включа като един от 200-та. Ти за къде си тръгнала, Стрино Янке? Чакай. Бре, къде ми билетчето? Бре, пущината! Не бой се, Стрино Янке, аз те познавам, знам, че имаш билет. Не бе, началник, на билета пишеше къде отивам. Бре, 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 пущината, къде я сложих? Няма я, Миме, къде е билета, бе? Да, влез. Ах, мила Терес! Здравей, заповядай, седни. Но защо си се дегизирала така? Ами, нали знаеш как е при нас знаменитите хора? Да, знам. Цял живот се опитваме да станем известни и когато го постигнем, слагаме тъмните очила и шапките, за да не ни познаят. Добре, че дойде, Терес, да си похуртуваме. Как вървят делата при теб, скъпа Жанет? Завърши ли новата си стихосбирка? Уи, Терес. И продаде ли нещо? Да, къщата на мама. Знаеш ли колко е трудно да бъдеш поетеса? Аз, например, като напиша стих,
до късно, после чак до сутринта не мога да заспя. А защо не се опиташ да прочетеш това, което си написала? Може би ще те през... Терес, искам да ти се похваля. Наскоро един господин ме сподели, че когато пътувал с влака, чел моя стихосбирка и пропуснал цели 6 спирки. Интересно, как е могъл да заспи толкова дълбоко по време на движение? И още, Терес, утре ще получа пари за последното си стихотворение. Браво! А от кого? От пощата, Терес. Загубили ми писмото, с което съм изпратила стихотворението си до редакцията. Сега, мила Терес? О, да. Дадоха ми роля в цирка. Изумително, Терес. И какво ще играеш там? Играя с един уникален номер. Сама срещу лъвицата. Ах! И на те ли е страх? От какво да ме е страх?
аз играя лъвицата. Винаги съм се учудвала, Терес. Недоразумявам. Защо балерините играят на пръсти? Защо просто не вземат по-високи балерини? Да, наистина. Мъчия къл. Скъпа Терес, утре ще ходиш ли на сватбата на Фигаро? Не. Не ми се ходи на сватба. Мисля да изпратя честитка и цветя. На последното представление, на което бях, се чувствах ужасно. Седях на такова място, на което нито чувах, нито виждах. Аз бях още после. Мястото ми беше чудесно. И всичко виждах и чувах. Обичам жените и сладко в очите, целувам ги, страстно. Обичам жените и сладко в очите, целувам ги, Девойко малка, ела пригърни ме, нощта не мъчи ме, след той си върви. Девойко малка, ела, приверни ме, нощта не мъчи ме, след той си върви. Небка, педалите гувам и румба танцува почти всеки час. Нивка, педалите гувам и румба танцува почти всеки час. Меша в живота за твоите обятия, за мен тишината, сърце ми тупти. Меша в живота за твоите обятия, за мен тишината, сърце ми тотки. Да, влез. Добър ден, дами. Добър ден. Заповядайте. Здравейте. Сега ще ви налея едно кафенце. Благодаря. Това е господин Штейно. Моят личен фотограф. Приятно ми е. Просто Терес. Май съм ви виждал някъде. Възможно е. В киното. В кое кино ходите? Мадмуазел Терес е известна артистка. Но вие, господин Штерио, сигурно ми носите фотосите. О, да. Заповядайте. Много са хубави. Така е, защото господин Штерио има много хубав и скъп апарат. И вашето кафенце е много хубаво. Сигурно и вашето джезве е много скъпо. На тази хич не се харесвам. Като маймуна съм. Трябваше да помислите за това, преди да се фотографираш, скъпа ми Жанет. На тази? Какво е това за мен въобще? Крава пасе трева. А къде е тревата? Кравата вече е изпасла всичко. А къде е кравата тогава? Да не е луда. Да седи там, където няма никаква трева. Да ви кажа честно, господин Штерио, не бих вкарала това в дома си. Аз също. Затова ги продавам.
Хайде и мен да фотографирате, господин Щерю. С удоволствие, мадмуазел Терес. Точно така, повдигни си малко брадичката. Хайде сега и другата. Надявам се, че и днес и попяхте, и се посмяхте. Сега остана време за още една песен, но тя ще има специален адрес. Какво имам предвид? В края на това празнично издание на Песни за душата, което посветихме на Деня на хумора, екипът ни отправя сърдечните си поздрави към голямата българска театрална и филмова актриса Стоянка Мутафова. 96-годишната госпожа Стихийно бедствие е любимка на поколения българи. Тя е най-възрастната, активно играеща актриса. Участвала е в стотици театрални пиеси и телевизионни филми. Наскоро излезе от печат книгата «Добър вечер, столетие мое», в която дъщерята на актрисата Мария Грубешлиева описва пъстрите житейски спомени на своята майка. И ето тук, държа да насоча вниманието ви към един, може би, малко известен факт на широката публика, а именно страстта на Стоянка Мутафова към жанра на старата градска песен. Да, тя е почитател на тези песни и точно това е причината днес да отправим музикален поздрав към госпожа Мутафова, както и пожеланията си за здраве и още много почитатели. И уверяваме, че в сърцата на българите тя е незаменима. Сега, уважаеми зрители, ви оставям да чуете музикалният ни поздрав към любимата на всички нас, комедийна актриса. И не забравяйте мъдрите думи на Виктор Юго. Смехът е слънцето, което пробъжда зимата от лицето на човек. От мен Миглена Хаджипенчева и екипа на Песни за душата. Довиждане! Целуна в зори, тъй както слънцето цветята в своите утрени лъчи.